Здравейте, мили варненци! Правя този клип, защото съм ядосан, че асистентите не са получили заплатите и хората чакат на една кирлива заплата, която взимат от нас, за да дадат на асистентите. Не стига, че и малки заплати получават, а второ, че ги закъсняват заплатите. Искам да питам министъра на финансите и социалната политика, той как спи? Наял ли се? Платил ли се сметките? Платил ли се сметките? Нахранил ли се? Спи ли спокойно? И не го интересува за хората с увреждане и за асистентите. Не стига, че заплатите малки, че взимат и от хората с увреждане от нас, за да имаме асистенти. Не стига, че хората всеки ден са тук при нас да ни помагате да се грижат за нас и вие се подигравате с асистентите и с хората с увреждания. Ние в момента сме като затворници хората с увреждания и се чудите как да ни давате заплати и пенсии и тем подобни. Малко се засрамете. Защо той да не дойде? Защо той не дойде да дойде да ме изпере, да ме пострижи и да ме разходи на разходка да отида до работата, примерно. Малко не го ли е срам? Как спи спокойно, като хората няма парички да си платят наемите, някои са под наем, някои чакат да си платят тока, утре като им спрат тока, той е на топличко, пък хората, асистентите да мръзнат и да умират от глад и да се чудат как да вържат двата края. Малко да се засрами. Правя този клип, защото съм ядосан и кой каквото иска да говори за мен. Аз съм си с правото, защото аз съм Светло от Варна и съм 100% с чужда помощ. Имам право да си търся, да попитам аз защо асистентите нямат заплати все още. Трябваше на 20 числа да се получат заплатите хората. Има хора, които са 24 часа до детето си и чакат на тази заплата. Малко да се засрамят. Малко да се засрами този министър на финансите. Той е добре, той спи спокойно, той е нахранен. Платил си сметките, има какво да еде, има какво да плати. Моля всички хора и приятели да го споделят този клип. Съжалявам много, че си казах болката. Това, обичам ви. Нямам нищо напротив, но аз имам правото да си кажа мнението. Защото те се гаврят с нас. И с асистентите най-вече. Не стига, че хората идват тук да се